и искахме да оставим един паметник на Спарух в Украйна, защото той там е загинал. Проблеми с местни организирани престъпни групи, които пак бяха подкрепени от капитал. Ето, аз лично съм губещ, защото при направата на този проект аз не съм планирал правилно. Хиляди са имотите, които притежаваме. В момента 95% от усилията ми отиват да се боря с вятърни мелници. Видяхме, ако е само разпознаваемо лице, докъде ще дойдат нещата. Цялата ни страна ще бъде направена като едно бонище с ветрогенератори и соларни панели. Ние искаме да покажем, че има различни варианти за строителство на АЕЦ Белене. Днеска разбрах, че на жена ми са направили 600 000 предварителен запор. Доносник номер 1 в България е Иво Прокопиев. Просто с всичките неща, които направих, рискувах до край. Ако направим така, че всички партии в парламента вършат работа, която трябва да се върши, без Величие да е там, ние ще изкараме Величие и ще разпуснем. Здравейте, зрители на канал Рационална съпротива. Днес ще говорим с Ивелин Михайлов, като направих една анкета специално за това дали да го интервюираме, тъй като все пак този канал се опитва да бъде и една по странен начин демократична институция, макар че хората, които слушат, знаят какво е моето мнение за демокрацията и нейния провал в световен мащаб. Но това, което се случи, беше, че 2700 човека гласуваха за това, общо гласуваха, 72% бяха за да направим това интервю. И аз мисля, че това е най-добрият начин да решим дали и как от тук нататък може да се подходи с канала. Може би ще правя по-често такива анкети. Искам само няколко думи да кажа, че с господин Михайлов сме правили две други интервюта. Направихме дори едно преди време за исторически парк. Защо нападат исторически парк? Мисля, че беше свързано и с Прокофиев, и с афера. Ако не се лъжа, тогава бяха писали нещо срещу вас. Впрочем, с Веселина Томова също съм направил интервю. А част от хората тук пишат, че приятно ми беше да ви слушам, щом ще интервюрате господин Михайлов. И вие ли се закачихте на хранилката на исторически парк? Има такива коментари, което е странно, защото крайна сметка, освен с Веселина Томова, с Григор Сарийски правих интервю, който дори участваше в тази комисия, за което и много хора скочиха срещу него. Но смятам, че трябва да се изслушват всички гледни точки и затова съм много доволен, че и господин Михайлов се съгласи. Здравейте, господин Михайлов. Здравейте. Ние с вас сме се виждали само веднъж на живо и това беше на протеста за мир и неутралитет. Дори тогава правихме едно интервю, свързано с това. И аз, когато сме говорили, съм останал с впечатление, че вие имате искрени намерения относно нещата, които правите. Разбира се, не съм идвал нито веднъж в исторически парк, така че не мога да споделя нито от едната страна мнение на хора, които казват исторически парк е кич или бутафория, други казват исторически парк е един възродителен процес, нещо активно, консервативно, което нали, възстановява българската история и трябва да дойда. Отчитам го като грешка. Много хора ми написаха, че трябва да дойда да ви интервюирам на място. Може би това ще го оставим за един друг път. Но тук съм написал много въпроси. Всъщност попитах какви въпроси имат хората към вас и имам много въпроси и коментари. Някои не са много чисти, някои имат по-чисти намерения, но ще ги задавам подред. Това е идеята за това интервю. И в крайна сметка съм сигурен, че могат да излязат и нови неща. Някои хора казаха, вече всичко е изказано около тази тема, няма какво повече да се каже. Аз не смятам, че това е така и смятам, че винаги има какво много да се каже по която и да било тема. Затова предлагам направо да започваме. Готов съм. Добре. Само да спомена за зрителите, който иска може да подкрепи канала в Revolut, Patreon, PayPal, знаете. Господин Михайлов може да каже, че не съм на хранилка на исторически парк, а зрителите подкрепят, затова съм много благодарен. Той вече ние нямаме финанси, така че няма как в този момент някой да е на хранилка, но всеки един има Изпусна. право да казва. Да. Трябваше явно по-рано да се закачаш. Да. Добре, да започнем с въпросите. Златомира Тонева пита, има ли начин да се събори тази черна статуя в София, за да тръгнем напред? Може ли да говорите с патриарха на тази тема?
аз лично за статуите, нали, за паметниците, като цяло имам едно по-особено отношение и смятам, че не трябва да се събарят, защото те са част от историята. И всеки път, когато събаряме нещо, ние си променяме историята и спираме да забравяме определени неща. Няма значение дали става въпрос за паметника на Съветската армия или статуята на Света София. Те са част от едно време, от един начин на мислене. Ще дам един пример. В Австрия, в Виена има паметник на чумата. И този паметник продължава да стои, за да напомня на хората за нещо. Така че не съм аз експерта по махане на статуи, по-скоро съм на обратната позиция. Разбира, може. Не знам тук дали не се отнася този въпрос към едно интервю, което имахте към със Слави Трифанов преди години за един паметник, ако не се лъжа, може и да е свързано с това, не съм сигурен. Ето тук една новина, нещо, което не са го чували зрителите, че паметника на Аспарух трябва да е готов. Един паметник сега имаме, който правим на Аспарух, много хубав, и ще е готов до 30 септември. Той беше предвиден за Украйна преди да започне войната, понеже направихме един паметник на отсек в Италия, един на Котрак в Волска България, близо до Самара е, на завоя, където е била овчата битка. Мгм. И искахме да оставим един паметник на Аспарух в Украйна, защото той там е загинал. Вознесенка, там му е погребението. И ние мислехме да го направим или в Болград, където е столицата на бесарабските българи, или в Одеса, което пак така се смята доста населен бесарабски българи град. Дори имах спор къде да го поставим, но за сега виждаме, че там положението е неприятно. И ще го поставим в България, пък там, като дойде, ще направим нов, нека да има повече такива Да. монументи, които да потикват хората да мислят обединяващо, а не разединяващо. Добре, продължавам нататък, защото има доста въпроси. Някои са само коментари, но може би също ще ги прочета. Въпрос от Иван Дойчев. Какво бихте променили в образователната система? Задавам този въпрос и към двама ви. Надявам се на интересен разговор, въпреки огромните ви характерни различия. Сега аз няма да отговарям, мога да отговарям в отделно видео, защото въпросите са към вас. Тоест, какво бихте променили в образователната система? За да променим образователната система, трябва да знаем едно нещо, което преди време прочетох и ми показва какво трябва да направя, за да мога да обучавам по-добре хора. Защото аз от години се занимавам с обучение на хора, но възраст, нали, което е по-трудно, отколкото да обучаваш деца. И имаше една мъдрост, която гласи така: човек не може да разбере отговора на въпроса как, преди да е разбрал защо. За да имаме добра образователна система, на първо място е важно хората да знаят защо им е образование, в името на какво се образуват. Ние оформяме нов национален идеал. Сега, националният идеал не мога да го приема сам, защото той трябва да е идеал на хората, на народа. Но когато няма цел един народ, съответно и хората, които се учат в него, цялата образователна система куца, защото хората не знаят в името на какво да го правят. Раждат се тарикати и да кажем балъци, така ги смятат. Обикновено умните хора са от страната на балъците, а тарикатите са тези, които вземат пари без нищо. Но ако аз имам родолюбие, ако аз знам, че в името на моята родина, моя народ, в името на добрите хора, знам, че работя заедно и с силните хора, тези да кажем, които са войници, тогава децата ще имат стимул да учат, ще имат стимул да се развиват и учените хора отново да станат на почет, а не както са в момента поробени. И поради тази причина, тогава вече трябва да сменяме в образованието това, което е нужно. Защото в този момент, каквото и да сменяме в образованието, ако имаме същата среда и същата безпътица, ние тръгваме да учим едно дете, обаче поставяйки го в тази среда, то се връща в базисна. Какво стана с проекта за електроенергия на професора от Стара Загора? Аз не знам за какво става дума тук. А, професора от Стара Загора и проекта за електроенергия е много добър, но след изборите ние сме постоянно в битки за оцеляване. Това се погрижиха да го направят всички играчи в България политически, да ни направят толкова много проблеми, че почти не ни остава
така и минутка време за да си поемем въздух и още не сме стигнали до там. Трябва леко да се реорганизираме и да видим как да разпределим ресурсите между отбрана и нападение, за да можем, нали, нападението го смятам да помогнем на професора да развива такъв тип проекти и не само на него и на много други, защото това е в ключа на развитието на една държава. Една държава не може да съществува само като съсипим опонента. Сега няма значение дали опонента е ГЕРБ, ДПС, Възраждане, ИТН, Величие, БСП или който и да е. Идеята не трябва да е как да съсипим опонента, а как да се състезаваме чрез постижения. Може Нали, ли да това не... кажете няколко думи за какво става дума, защото аз не знам кой е този проект за електроенергия? Ами, той е проект, в който може да се използва тецовете, да се направи кръгова икономика, в която да няма или да са много минимални отпадъците, с което тецовете да се превърнат в зелена енергия и в същото време да се останат и да работят. Добре, това беше въпрос от Георги Шопов за проекта за професора от Стара Загора. Надежда Вълкова пита: попитайте Ивелин как за Бога стана това да се свърже с този човек, наричаш се полковник, при все, че е подполковник. Някакси не вярвам Ивелин да е такъв наивник, как не е разпознал лъжеца в него. Може би има и други А, сходни въпроси. Ако да, сега се отговори, като ги прочетем, ще ги погледнем. хората, хората имаха желание да има някакво обединение. Полковника и Йордан Камджалов дойдоха при мен с апел да направим нещо за родината, която загива. И аз се включих да помогна, както могат да видят самите зрители. Аз отказах да бъда политическо лице. Като казвам отказах, защото повечето хора виждат политическото лице само облагите, не виждат ангажиментите. И поради тази причина аз реших да остана в гражданската структура на партията, където имаме само ангажименти, където се справяме с належащи проблеми на хората и дадохме шанс тези, които искат да са във властта, да отидат. За мен това беше нужно, за да могат хората да видят, когато един човек, който много говори, а нищо не е прави и нищо не е направил, тогава такъв е резултата винаги и винаги ще е такъв. Хората, които говорят, могат да кажат правилните неща, но когато им дадеш инструментите да направят нещо, те вече изпадат в една ситуация, в която не могат да се справят и предпочитат да се присъединят към статуквото. Така че не съм го търсил, аз той ме намери. Вярвам в свободния избор и вярвам, че един човек, дори да е бил лош, има шанс да стане добър. Дадохме му всички предпоставки и целият избор, нали, цялата възможност да направи собствен избор и той избра пак тази страна, за съжаление. Татяна Камарева пита: ако Величие влезе отново в парламента, ще видим ли в състава им опитни политици или ще се доверят на млади, некорумпирани хора, които имат желание да работят срещу българската мафия? Опитни политици ще бъдат на нашите стари депутати. Иначе предпочитам да вкараме нови хора, които да са некорумпирани, които да имат идеали и това, което да направим, да внесем това, което липсва в Народното събрание, честността, доблестта и желанието нещо да се промени за България и за народа. Добре. А Владимир Василев пита: защо винаги отрича, че работи с групировката ТИМ? Това е малко така имплицитно заложен риторичен въпрос, но Ами, пак ще ще кажете. продължа да отричам. Не работят с групировката Тим и ще кажа нещо, за да могат хората да го видят, че е така. Значи на 22 юни, когато ни беше средновековния събор, най-големия ново начало, който правим най-голямото ни събитие, ние работихме с едни хотели от Свети Константин и Елена, които, да кажем, са част към тази група. Те се обадиха в 11:30 вечерта, че спираме съвместна работа. Това е на 22 юни, още в началото на атаките. Единият от нашите брокери работеше и с армеец и те едностранно ни прекратиха договора без да имаме никакво предизвестие за това нещо. Нали, защо го казвам това? Защото ако ние работихме заедно, няма как точно те да са едни от тези, които да се оттеглят от нас в тази ситуация.
тук канал, не знам дали е канал, но абонат, който се нарича Народна опозиция, пише: на кои българи в период на освобождението ни, а и до наши дни се възхищавате и защо? На периода до освобождението ни и до наши дни, ами, има много българи, които са достойни да се възхищаваме. Нали, аз да се възхищавам, защото са били хора, които са се борили за справедливостта. Възхищавам се на всички бойци, на всички, които са били страшно храбри в сръбско-българската война. Възхищавам се на смелостта на българските войници, които са били участници в Първата световна война, в Балканските войни. Възхищавам се и на хората, които винаги са гледали да направят нещо, предприемачи. Сега на политици да кажа, много не съм се възхищавал. Не заради друго, ами не виждам чак такива неща, които да придвижат България напред на място, на което искам да бъде. Нали, на мен ми се иска. Иначе, ето братята Георгиеви, които са дарили за Софийския университет. Много хора има, на които се възхищавам. А в периода на освобождението всички хора, които са участници в Априлското въстание, които са дали жертви, всички опълченци на Шипка и които са участвали въобще нашите войски тогава по време на Руско-турската война. Капитан Петко войвода ми е много така хубав формиран образ, нали, на един човек, който се е борил въобще за свободата на хората и е вярвал в възможността един човек да се развива. Това са все образи, които ми харесват. Да кажем, от най-новата история, последните 35 години, няма някой, който да ме е впечатлил. Анна Литке пише: ще обяви ли и кога програмата на партията и приоритетите? И. Програмата на партията ще обявим първия ден от кампанията. Не за по друга причина, защото може да бъде копирана от другите партии. И сега, като го казвам, може да бъде, аз не се притеснявам, ако нашата програма я вземе да изпълни която идея от другите партии. Идеята на величие не е да е във властта и да е някаква самоцел да се развива. Ако ние можем да създадем среда, в която партиите да си вършат това, което трябва да се вършат, аз много бързо ще се оттегля от политиката, нали, партия величие ще разпусне. Защо го казвам? Защото има някои хора, които са женени за политиката. При нас не е така, по-скоро влизаме в политиката, защото виждаме, че нещата се изтърват навсякъде и този проблем идва именно от политиката. Понеже ние нямаме толкова много медийни източници, колкото имат другите партии и организации като цяло, и затова ще я запазим за първия ден от предизборната кампания. Боян Толев пише: просто няма смисъл от това интервю, няма да чуем нещо ново от Ивелин или няма да бъдат зададени смислени въпроси, всичко е ясно. Това е коментар просто. Коментар. Друг Аристотел бил казал: белег на образования ум е да можеш да забавляваш мисъл, без да я приемаш. Благодаря за бъдещето интервю с създателя на Исторически парк. Ако искаме свобода на словото, трябва да изслушваме и другата страна. Сега това пак няма въпрос. Молба към вас: след като сте решили да правите това интервю, моля да опитате да направите така, че да отговаря на въпросите, а не след 2 минути, 2 думи да отклони вниманието от тях или да сменя темата. Мисля, че това до тук се случва. Следващото вече е въпрос: защо превърна бизнеса си в еднолична политика и защо занимавате цяла България с лични проблеми? Ами, значи първо бизнеса не съм го обърнал в политика. А, Желанието ми да правя бизнес беше смачкано, така да кажем. То не аз. Говоря за много хора, които в България се занимават с бизнес, защото и при нас ние сме екосистема, в която участват, да кажем, 1000 човека, примерно, които са предприемачи в различен ранг, но това става въпрос за цялата страна. А, Когато един човек иска да прави бизнес, той би трябвало да има свободата да го прави. Има закони на икономиката, ние сме държава, която се развива в пазарната икономика, има учебници по икономика, има точно описание как се прави икономика, как един човек трябва да прави предприемачество.
След като ние направихме исторически парк, първо ние имахме едни проблеми с капитал. Капитал са част от империята на олигарха Иво Прокопиев, който като партии в момента държи Продължаваме промяната и Да, България, получава доста финансиране от Америка, Фондация Америка за България. Мисля, че бяха между 240 или 260 милиона, ще излъжа. Бяха субсидиите, които те са получили и сега дали са лева, евро или долари, ще излъжа за това. Няма да влизам в такива подробности, да не би случайно да подведа хората. А, Започнаха да пишат за нас очернящи статии, без да се остави да се провери едно твърдение, защото ако в момента за вас кажа, че вие сте сериен изнасилвач на малки деца и това го повтаряме, достатъчно медии го разпространят, ще мине доста време за да махнем ефекта от това твърдение и винаги ако някой каже да, той загледа детето ми, те ще кажат, знаехме си, че има нещо в него или клеветата е една от забранените от Бог неща. Нали? Това е нещо, което не трябва да се прави, но и за да разберем кое е клевета и кое е истина, би трябвало да оставим институциите, които проверяват това нещо, да стигнат до край. Ако те не си свършат работата, да покажем конкретни доказателства, защо това нещо не се е случило и да наблегнем върху извършителите, в този случай нали, върху мен, а не върху самия проект Исторически парк. После това нещо продължи с проблеми с местни организирани престъпни групи, които пак бяха подкрепени от капитал. И накрая вече всичко се разгоря с тези перки, ветрогенераторни, които Иво Прокопиев и неговото протеже Димитър Енчев и CWP искаха да поставят при нас, което да не унищожат бизнеса. Ние сме Което правили интервю на тази тема с Катина Катинчарова преди повече от една година, много преди да да влезете влезем в така. политиката. Да, След именно като за тези ние, перки, да. след като ние успяхме да си завоюваме нашите права на местно, регионално ниво, това, което направиха олигарсите, е да превърнат един бизнес въпрос в политически и да ни смажат на тази основа. И сега си помислете, щом нас могат да ни смажат, какво остава с всички останали? И като хора, които ни са направили исторически парк, да кажем, той трябва да съществува с България. Ако няма България, няма смисъл от исторически парк на българската история, защото това ще е един умрял народ, нали, изчезнал. А, Затова за нас е важно, нека да видим егоистичната гледна точка, България да съществува. Но ако в една държава големите бизнес начинания се атакуват по този начин и се смачкват, тя няма бъдеще и няма просперитет. Това е причината да решим да навлезем в политиката. Колкото някои хора, които смятат, че занимаваме широката общественост с наши лични неща, нека не ги гледат, но това, което аз целя е да покажа, да осветля начина по който работят. И сега да споделя на хората, понеже тези хора, които работят по нечестен начин, могат да получат отговор по нечестен начин. Но тогава хората ще станат свидетели на такива войни, които ще има много жертви по средата. Нали, от обикновените хора. И понеже ние искаме да живеем в правова държава, всички големи измами и всички събития, които осветляват матрицата, предполагам, че ви сте гледали филма Матрицата, дано има и други хора, които да са го гледали, и всичките тези действия на властта, които осветяват голямата симулация, в която живеем и симулакрума, който те правят, е подходящ, за да можем правилно да се ориентираме и правилно да планираме. Ето, аз лично съм губещ, защото при направата на този проект аз не съм планирал правилно. Аз съм смятал, че имаме държава, а се оказва, нали, като казвам държава, организация, която да мисли за хората и да изпълнява някакви ангажименти, които са обещали политиците пред хората. Оказва се, че няма такова нещо, което е мой пропуск, защото никой не ми го е показал. Надяваме се с нашите дела, нали, някои могат да ги кажат, че оплаквания или други, но да покажем на хората каква е действителността, за да могат правилно да планират. А,
Следващ коментар по-скоро. Неудобните въпроси са към Костадин Костадинов, не към Ивелин. Това е коментар. Следващ въпрос. Светлио Арнаудов. Интересно ми от колко време се познава с Николай Марков и какво ги свързва. Приятели ли са? Вие отговорихте на този въпрос. Има ли нещо да добавите или да продължа? Не, март месец се запознах с него. Не сме Добре. приятели. А после Димитър Найденов има няколко въпроса. Колко имота има в Неофит Рилски на ваше име, на името на жена ви или на ваши фирми? Хиляди са. Сега, не, само за неофитерски ще излъжа. Понеже притежаваме имоти в 12 села, не повече, сигурно са в 20-25, които са в 3 общини. Така че хиляди са имотите, които притежаваме, но в неофитерски ще ви излъжа за точната бройка, да кажем 300-400, може би. Взимали ли сте суми над 10 000 лева на ръка, вие или някой от екипа ви? Ами, вижте, възможно е да е имало такива ситуации и някой от екипа да е вземал. Аз трябва да седна да си прегледам, вземал ли съм 10 000 лева на ръка, дали еднократно, дали пък са ми давали два пъти по 6 000 нещо, с което обща сума да е надхвърляла. Може и да има някакви такива случаи, които не са умишлени. Задължени ли сте по член 4 от договора на заемополучателя, пише Павел Гребчев, не знам кой е, и заемодателя инвеститора да изплащате 20% годишна лихва? Не съм Павел сигурен. Гребчев пише. Пише Павел. Не, пише, че заемополучателя в скоби Павел Гребчев и заемодателя инвеститора да изплащате 20% годишна лихва. Ами аз не съм Павел Гребчев. Той трябва да отговори на тези въпроси. Трябва да се види конкретен договор за какво. Значи, вижте, някой път, сега ще дам пример така на хората, защото не винаги могат да разберат нещо. Помислете си, има някой, който продава имот на Зора. Ще дам пример. В града това е Home to You. Изкупуват апартаменти, като дават парите веднага. Нали, няма чакане, няма нищо. Те ги изкупуват поне с 40% по-ефтино от пазара. 40% по-ефтино. Ако взема от някой 20% годишен заем, за да изкупя имот 40% по-ефтино и после го продам на нормална цена в рамките на годината, ще изкарам ли пари? Категорично да. Другия човек ще изкара ли и той пари? Що му трябват спешни, да. Не, имам предвид този, който ми е дал с 20% доходност. Защото той, примерно, това може да сте вие. Вие не се занимавате с имоти, не ви се занимава да търсите. Аз се занимавам с покупката на имота, ако трябва да го ремонтираме нещо, да го продадем. Но ако има 20% печалба за вас и 20% печалба за мен, аз мисля, че това е добра икономическа операция, в която печелят и двете страни. И в този случай само бих, как да кажа, подтиквал хора, които правят подобни операции с цел да има движение на пазара, а не хората да стоят, защото много хора стоят и казват колко е нормалната доходност. Нормалната доходност на стоящите, които нищо не правят, е една, колкото дава банката или фонда, колкото изкара. Нормалната доходност на хората, които са в бизнес, даден бизнес, някой път е и 1000%. Така че всеки един човек трябва да се направи преценка от страна на един човек, който прави бизнес и от страна на един човек, който е готов да сподели отговорността с този човек, който прави бизнес, какви проценти ще взема, къде ще инвестира и какво ще прави. Тук следващ въпрос, може би сте отговарял на него. Как точно с фризьорски салон, който прави по 6000 лева на месец, се купуват 60 имота? Не е нещо, което е много сложно за разбиране. Понеже един човек казва 60 имота и се представя 60 апартамента в София. Ако приемем 50 000 евро, че струва един апартамент в София, вземаме старите цени. И когато кажем 60 имота по 50 000 евро, сумата става доста голяма, нали? Примерно 3 милиона евро. И оттам нататък един човек казва в фризьорски салон как се случва това нещо. Първо, когато един човек е спестовен, ние имаме няколко книги, едната се казва Парите или живота, Лесния долар, има и други Съседа милионер, Спри да се правиш на богат. Ако един човек ги прочете, ще види една идеология, в която когато се ограничим от харчене и почнем да заделяме пари, как изведнъж при нас се натрупва сума,
с която дадени неща да се случат. Значи фризьорския салон започва да работи 2003 година. Да кажем, че той има активна работа до 2010, когато се роди първото им дете, след което е продаден. Значи от 2003 до 2010 година, това са 7 години, в които той продуцира. През тези 7 години не е продуцирал еднакво и парите са били различни. Сега, ако 1000 лева са нищо, тогава 1000 лева бяха много пари. Малко хора знаят, примерно, 2003 имаше хора масово, които вземаха по 200, 300, максимум 400 лева заплата. Това бяха нормалните заплати в България. Когато един човек изкарва 6000 лева, а спестява 5, за една година той спестява 60 000 лева. Просто правим сметка. Ние тогава сме инвестирали в къщи, които са се ремонтирали и са се продавали на англичани и сме вземали около 40% доходност на 6 месеца. Нали, защото повечето хора, това казвам като превъртим къщата. Нали, тя е купуваше, ремонтирате и се продава. И долу-горе цикъла е 6 месеца. Не, че някой ни е гарантирал пари на 6 месеца, а нещо, което сме го правили заедно с други наши приятели. Те също са се вземали по 40% или общата доходност на продаваната къща тогава е била 80%. Сега, когато видим едни 60 хиляди, когато се завъртят с 40% доходност, на 60 хиляди, 40% доходност са 24 хиляди. Два пъти в годината правят още 24 хиляди или стават 108 хиляди. Това нещо, като го направим, ние сме правили 3 години обращение в къщи. Нали, 3 години са били тези обращения на парите, плюс други натрупвания, ще видите, че се получава една добра сума. През това време ние живеем скромно с още 8 човека в една квартира. Нали? За да го обясня, понеже повечето хора, когато се видят пари, почват скъпи жилища, скъпи дрехи, ходят на почивки, скъпи заведения, телефони. Първият компютър, който е настолен, който не е бил за работа, сме си го купили 2005 година и сме изкарали с него до 2010. Нали? Не е да сме сменяли както сега телефони, кълъвчета и други неща. И през това време, да кажем, ето вижте как жена ми е натрупала 600 хиляди лева. Тези 600 хиляди лева, когато отидем в Неофит Рилски, където къщата, в която живея в момента, сме я купили 2 декара и половина с къща за 8 хиляди лева. Имало други имоти, които са по 1000, 1500, 2000 лева. Това е била цената на стойността на една сделка. Това, че сега сделките са много по-скъпи там, е вследствие на добрата икономическа работа в района, която е повдигнала цените. И това отново са много добри предприемачески умения. И аз това бих го пожелал за всички села в България. Тогава, първо, всички хора, които живеят там, ще имат едно добро благосъстояние с имотите, които имат, и нещата се цъфнат и ще вържат. Ето, така се купуват 60 имота с фризьорска заплата. Мисля, че съм бил конкретен. Ако човека иска, може да отидем да видим документи, ще гледаме имот по имот, ще отидем да проверим. Ако наистина иска, ако има това желание да провери, винаги е добре дошъл, няма да му откажем. Въпросът е, че много хора задават въпросите, за да се дразнят, а не да търсят реален отговор. Продължаваме с следващ въпрос. Каква обществена инициатива ще организира, за да привлече повече хора на действието за установяване на взаимопомощ и сътрудничество като основни сили на единението? Това е много хубав въпрос, защото това нещо се замислям и аз, че в последно време повече действам в негативна посока, отколкото в позитивна. Или може би в момента 95% от усилията ми отиват да се боря с вятърни мелници и 5% отиват за действително създаване. Нещото, което искам да направя, едно от нещата е да създам финансово сити във Варна. Ще обясня защо сити. Значи, за да се развива предприемачеството, трябва да има място, което да е генератор на идеи, да може да се финансира, защото ако съберем на едно място хората, които са склонни да финансират проекти, ако там съберем предприемачи, които знаят, че това място отиват за да намерят финансиране, да намерят съдействие как да се осъществи нещо, и ще стане така, че движението на икономиката в България в пъти ще се развие, ще създадем по-добра среда за предприемачи, ще създадем и инструменти, които са различни
от тези, които владеят в момента големите корпорации, които принуждават обикновения човек, дори да има идея да бъде работник, на него не му дават шанс да развива себе си. Нали, не може да направи нещо по-голямо от дадено ниво, ще отказват или ще го вземем. Ще дам един пример с TikTok в Щатите. В един момент там, когато TikTok стана определящ за американската политика, те казаха или ще ни продадете TikTok за примерно 5 милиарда и половина долара, или ние ще го забраним в Съединените щати. Това се случва с бизнеса, когато вървиш само в регулираните пътища. А ако ние създадем едно такова сити във Варна, то ще може наистина да бъде сърцето, ядрото, вулкана, който да залее цяла България като предприемачески идеи и тяхната реализация. Това ще е нещо, което се насоча много към него. Следващ въпрос. Мисля, че отговорихте, но ако имате да допълните, въпросът ми е само един. Защо намесва бизнес и политика? Ами, обясних, аз съм готов да не го намесвам. Да. Истината, следващ, май по-скоро коментар. Само да кажа още нещо във връзка с този въпрос. Ако политиците си вършиха работата и да има свободен бизнес, аз никога нямаше да стана политик. Да, мисля, че беше имплицитно вкарано и в предишния отговор на сходен въпрос. Истината никога не е една, моята, вашата и още една. Нормално е да я чуем и другата страна, която и да е тя. Българската черта, кой с каквото е пълен, това може да ви предложи. Не визирам никого. Успех, господин Петрушев. Това не беше въпрос. Следващо. Предфалит ли е исторически парк АД? Самия исторически парк не е пред фалит. Пред фалит са други дейности, които са свързани около исторически парк, които могат да му дадат автономност. Ако исторически парк остане така, няма да може да свърши работата, за която е създаден, а ще крета. За да може да изригне и да даде и на българската икономика, и на българския народ, съответно и на хората, които са инвестирали в него, това, което е нужно, трябва да довършим някои неща. Между другото, тук искам да допълня нещо, което често ме обвиняват, че правя исторически парк с комерциална цел. Лично аз съм заявил, че моите печалби от исторически парк, както и на Анатолий Савов, те ще отидат изцяло за благотворителна дейност в България, създаване на училища и други. Или ние няма да вземем нито една стотинка като дивиденд от парка, с което махаме съмнението, че ние мислим за нашата печалба. Албена Илиева. Кой ще поеме управлението на атракциона? Пише исторически парк. Ако влезе в парламента, т.е. ако вие влезете в парламента, и има ли хора, на които да се довери и които да продължат да развиват идеята му в Неофит Рилски? Да, там има организирани хора, които да поемат всяка една дейност. И така че ще го видите, има такива подготвени хора. И ако вляза в парламента, ще се наложи всичко да го махна, което го имам като фирми и да остана обикновен човек, а не предприемач. Обикновен депутат. Да. Следващ въпрос. Има ли съдружници, с които са единомишленици за бъдещето на бизнеса и смята ли да привлече в партията разпознаваеми лица за участие в предизборната кампания? Значи, привлякох едно разпознаваемо лице. Така да го кажем, не съм го привлякал, той дойде при мен, но имахме разпознаваемо лице, полковник Марков, който беше най-популярната личност в интернет. Най-много интервюта събираха, най-много гледания събираха неговите интервюта и неговите предавания. И поради тази причина мога да кажа, че видяхме, ако е само разпознаваемо лице, докъде ще дойдат нещата. Затова предпочитам да привлека специалисти и хора, които ще вършат работа. А, това ми е основната насока. Нещо друго имаше ли, което пропуснах? Да не кажа, че някой съм отплеснал въпрос. Това беше основата за разпознаваемите лица и съдружници, които да бъдат Имаме, единомишленици да. за бъдещето на Единомишленици, бизнеса. Да. съдружници имам, да. Да. Криси пита, бих искала да попитам за проекта му за АЕЦ Белене, как така ще направим атомна електроцентрала, която да е наполовина собственост на друга държава и има ли изобщо украинска фирма с лиценз за строителство на АЕЦ и колко построени има до сега? Така, сега, това нещо, което е 50% собственост на украинската държава,
е нещо, което е вметнато от недобросъвестни медии. Значи, ако някъде някой разпространява такава информация, да знаете, че е недобросъвестен и разпространява мишлено информация, която му е изгодна, а не такава, която е честна. Това, което ние предложихме, понеже АЕЦ Белене е много важен за България проект. Ако ние нямаме постоянна енергийна мощност като АЕЦ Белене, това, което ще се случи в един момент е, че ние ще загубим възможността да имаме икономика и ставим много зависими от външни енергийни източници, или цялата ни страна ще бъде направена като едно бонище с ветрогенератори и соларни панели, които уж възобновяема енергия, но всяко нещо има своите плюсови и минуси и ако не замърсява въздуха с миризма, то заемат много площи и унищожават екосистемите, специално соларните и ветрогенераторните инсталации, нали, които са. Поради тази причина ние в момента се намираме в такава ситуация, при която политиците се стремят да се измъкнат. И вижте, именно с това разделение в обществото на тема Украина-Русия, на тема евроатлантици и националисти, всъщност са разделения в обществото, които са изкуствени, които управляващите ги правят, да може да ви насочат погледа в грешната посока, докато те правят своите далавери. Истината да не се строи АЕЦ Белене не е защото има някакъв проблем с Русия или с различни инженери, които да я довършат, а истината за тази централа е, че там няма много пари за крадене. И много по-лесно е да обявим нов проект Козлодуй, който ще стане след 35 години, ако стане, или защото той може да стане същото като Белене, в което имаш част, в която крадеш много, първата част, и после всеки да умисли какво ще се случи. Ние искаме да покажем, че има различни варианти за строителство на АЕЦ Белене. С наши пари, с чужди пари, като винаги 51% ще останат на България. За да останат 51% на България, някой трябва да финансира цялата централа, а не тя примерно е на 40-45% готова. Което означава, че някой от тук нататък да направи цялото финансиране, той ще вземе не повече от 30% от централата. Нали, за да я довърши и да направи нещата както трябва. Защо го казвам това нещо? Защото ние не сме казали, че 50% ще отиде за Украина. То няма как да стане при сега направените разходи, а че има възможност, щом няма да се строи с руски специалисти, защото някои това го използват като опорка. Не може да строи АЕЦ, защото е с руски реактори. Нали така е опорката. И ние сега дадохме друго решение, да чувате някой да казва вече, че заради руските специалисти не може да се строи. Не. Почнаха всякакви други неща, но изведнъж тази опорка изчезна. Или ние свършихме нашата работа, като разкрихме истинската причина да не се строи Белене и тя не е Русия, нали, и невъзможността да работим с нея, а и нежеланието на нашите управници и са откраднали едни много пари и не искат да завършат един проект, който би донесъл много ползи за България, само защото ще им свърши дойната крава, от която да крадат и те предпочитат да отворят нова язва с двата реактора в Козлодуй нови, които да се строят. Има още няколко въпроси, свързани с централата отново от кризи, които може да отговорите, ако смятате, че не са отговорени. Дали не смятате, че с украинците може да ни сполети съдбата на Чернобил? Как така без конкурс и държавна поръчка са избрали украинците? И къде е мислено да се складира горивото? И последно от този гроз въпроси, дали не е получил подкуп от украинците, за да направи такова предложение? Само първо да кажа, че ние от Величие винаги сме отворени за по-добри решения. Ако дойдат възраждани и дадат по-добро решение как да се изпълни с план, ние ще го подкрепим. Нали, както подкрепихме и закона против там джендър идеологията да се проповядва в училищата. Както се вижда, ние не сме навъпреки за нещата, които са добри. Просто това, което трябва да направим движение. Или ние трябва да почнем да работим. Докато говорим, нищо не се случва. Изборите бяха 9 юни, сега сме днеска 15 август. И дори някой не ни е дал документите за АЕЦ Белене. Забелязвате ли какво е темпо? С това темпо вашите внуци ще говорят с моите внуци
вече да обсъждаме конкретните планове, как да я строим. Това нещо обаче, те не знаем дали тогава ще има атомни централи и човечество въобще, ако ние не направим стъпките по-бързо. Поради тази причина, ние сме дали предложение. Това предложение не означава, че трябва да се приеме и не сме го предлагали на закон и гласуване. Това, което сме предлагали, да се събере енергийна комисия. Вижте, тази енергийна комисия да бъде внесено нашето предложение и да могат да се внесат други предложения. От всичките предложения да се направи конкурс, да се избере най-доброто решение и ако искате, може да го направим с турски специалисти. Може руски специалисти да се внешат в Турция и да се вземат турско гражданство и да дойдат руски. Всякакви варианти има, нали? Защо го казвам? Трябва да стигнем до енергийна комисия. Обаче на нас не ни дават да стигнем до енергийна комисия, в което и Възраждане имат основна роля. Първо да заблуждават хората за това, което ние искаме. И второ, те могат като парламентарна партия да го внесат и това нещо да се работи в тази посока. Така че не се заблуждавайте по думите на другите. Не сме казали без конкурс украински, не сме казали да се разглежда директно с украинска фирма да се прави нещо, а сме имали желание да задействаме въпроса за АЕЦ Белене, като го внесем в енергийна комисия и нейното бъдеще относно продаване на реакторите и затварянето и да бъде прекратено, да тръгнем в посока построяване. Следващ въпрос. От колко време има масови проверки от държавни институции по вас и фирми, в които участвате? От 2015 година са масовите проверки, като ето днеска разбрах, че на жена ми са направили 600 хиляди предварителен запор за евентуални злоупотреби, което ще отнеме минимум 2 години, нали, с съдилища и други, докато ги махнат. И на мен още са ми сложили 400, моите са станали 700. И това го правят постоянно. Тък му махнем едно, отидем и докажем, че това не е вярно и те ни слагат нещо друго. И сега много хора, защото казват, добре, те им правят проверки при толкова много сигнали, защо нямат все едно наказание? Ами, защото сигналите са от хора, които са недобросъвестни. Значи, и аз мога да тръгна да клеветя. Едно време това им казваха доносници. Всички ги мразеха. По времето на комунизма най-мразеха доносници. Доносник номер едно в България е Иво Прокопиев, нали, който ни е наш, така да кажем, приятел от доста време. След него са Борисов и Пеевски, кой от двамата повече не мога да кажа. Но ето вече имаме в лицето на Възраждане трети играч, защото Борисов и Пеевски ги слагам на едно, нали, те са като сиамски близнаци. Въпрос от Цветелина. Защо има 3 страници с фирми на ваше име в търговския регистър и всичките са на загуба по документи? Ами, самия въпрос показва, че хората не са информирани правилно, защото сега не знам дали са 3 страници, да кажем 30-40 фирми. От тези фирми работят не повече от 9-10. Тези 9-10 фирми, сега когато каже някой загуба, не са всичките на загуба, има много, които са на печалба оперативно. Но, когато, примерно, придобиваме имоти, да кажем, както моята жена е придобила имоти, тя не е удачно да придобива имотите като физическо лице, защото ще мине по ДДС и се регистрира. Не е хубаво физическо лице да се регистрира по ДДС, защото не може да добавя разходите за нещата, които правят и плаща извънредно повече данъци, отколкото би трябвало да плаща. Поради тази причина, тя се отваря фирма или аз и в тази фирма слагаме нужните имоти и примерно, нужния капитал за изпълнение. Докато това нещо не се произведе и после да вземем печалба, но ние може да вземем печалба, примерно вложили сме 1 милион 30%. След това обаче зареждаме втори обект да се прави, отново зареждаме 1 милион. Ние имаме печалба 300 хиляди, но имаме 1 милион заем, външен. Нали? Дали от нас, дали от трети лица вкаран този заем. В графата той минава като пасив, нали? Защото е заем. И на хората им изглежда, че е на загуба, защото 300 хиляди печалба са по-малко от 1 милион за нов обект. Но те не виждат актива, който се строи и върви във времето. Така че от тези фирми 2/3 са неактивни, никога не са били активни, никога, а мога да го проверя и да го докажа.
Никога не са били активни. Просто съм ги запазил като имена и утре, ако ми трябва да е на дейност, харесват ми имената. А оперирам с десетина фирми. Изидор Исаков, брокери на Together продават ли акции на исторически парк и организират ли брокери на Together събития на партия Величие? Така, когато един човек е брокер на Together, той може да работи и други неща. Има брокери на Together, които продават EOR. Има брокери на Together, които са към Forever. Има брокери на Together, които са към Възраждане. Има брокери към Together, които може са към ГЕРБ или ДПС. Това, че на определени хора различни интереси съвпадат, не означава, че те го правят като брокери на Together. Има хора, които не са брокери на Together, но са продавали акции или са търсили начин как да събират капитал. И ако видим съотношението, кои са брокери към Together, към не брокери към Together, то 2 към 1 е съотношението не брокери към брокери. Нали, 2 към 1 повече са другите. И когато са го правили, те не са го правили като брокери на Together, а те са го правили като един вид предприемачи. Георги Детелинов, примерно, преди беше брокер на Together и прави турове с електрически колела, има такъв бизнес Electric Extreme. Това какво означава? Че аз ли го правя този бизнес? Така че просто самите асоциации, които се правят, са неправилни. Тук да добавя едно нещо, когато един човек реши да прави нещо, винаги запознава първо хората, които познава. И тогава минава към непознатите. И не виждам защо е очудващо някъде като кажат обръч от фирми или хора, с които работят. То винаги хората, с които се работи, са тези, които си имат доверие, които са по-близки. Оттам нататък винаги могат да влизат и други хора, но винаги започва от тези, с които познаваш. Как по-точно, отново от Изидор Исаков въпрос, как по-точно си събират средства от инвеститори, какво се обещава и как се финансира партия Величие? Значи партия Величие се финансира само от дарения от членски внос. Дори не сме получили субсидия до момента. Това също може да се провери, че това изцяло се финансират хората. Тя няма и някакви разходи. И както виждате, нямаме билбордове, нямаме участие в големи телевизии, там платени или други неща. При нас всичко е на такива доброволни принципи, както е фондация Въздигане. А, Другия въпрос беше за как се събират пари, какво се обещава от консултанти на Together. Това е неправилен въпрос. От консултанти на Together, че се събират пари, пак казвам, аз имам хора, с които работя, които са обединили капитали на други хора, с които строим или правим нещо, които не са консултанти на Together. Имам такива, които са предприемачи, има други, които сега са решили да стават предприемачи. Индивидуалните договорки на всеки един човек са негово, как да кажа, лично договаряне, което аз нямам възможността да ги знам какви са тези договорки. Ще кажа защо. Защото договорките, които се правят страни, са си част от личния живот на другите. Все едно да му се меси какви са отношението между мъжа и жената. И понеже аз работя с хиляди хора, ето сега правим едно интервю, което примерно ще отнеме 1 час или час и половина, да кажем. Ако това интервю отнеме час или час и половина, помислете си аз колко неща мога да направя днес. Камо ли да отида и да знам всеки един какво прави навсякъде, защото ние даваме възможност всеки човек да бъде свободен, да бъде предприемач. Това, което сме го казали, това, което го искат всички. Гочев, Иван Гочев, този път поздрави за решението да поканите Евелин Михайлов. Въпросът ми към него е защо чака толкова да влезе в политиката. Според мен щеше да има равен старт с Възраждане и със своите умения до сега щеше да е управляваща сила. За Марков знаех, че е ментел още от 6 май, но умишлено не го споделих. Той сам се изяде. Тоест въпросът от всичко това е защо чакахте толкова време за да влезете в политиката? Винаги съм искал да помагам на държавата от страната на предприемачеството, понеже смятам, че предприемачеството е по-трудната част от политиката и е съзидателната част, докато политиката е само разходната част. Поради тази причина бих искал да ме оставят да създавам в името на България и в името на народа
но ме принудиха да мина в другата част, за което наистина много съжалявам. Шеф Хелиус пита, ще ми продаде ли земя на село 500 декара за 160 хиляди евро с 10 хиляди повече от неговите, които е дал без рушветите? Това Ами, тук отново човека казва непроверена информация, което да разпространяваш клевети е същото като това да си клеветник. А, има едно видео, което направихме за да разобличим лъжите на Цанов. Там показахме с документи колко сме придобили земя, на каква стоеност, коя година и няма никакви 500 декара, които да сме придобили. следващ коментар по-скоро. Вече не съм ваш зрител, господин Петрушев. Ставате съучастник в грозна политическа игра, така и Камджалов загуби погодници заради едните пари. Ей, че не ги видях тия пари, а зрители губя. Ето как се случи. Следващ коментар. Поздрави от Германия. Каква е програмата на Величие и къде може да я намерим? Как ще се преборим с мафията, Народно събрание и началниците му? Това е. Ами, сега ще имаме посещения в Германия. Ще направим едно турне в Европа. Германия, Холандия, Франция, Англия и Испания. Мислим и да отидем в Щатите в Лас Вегас, Чикаго и Феникс, може би, или Сан Франциско. Ще видим там. Но ще отидем да посетим и нашите съграждани в чужбина. И в България следете в Свободен глас канала, в Телеграм канала, Фейсбук канала, в Ютуб канала. Там има на общност, нали, или публикации, където може да видите предстоящата програма. На 19-ти мисля, че сме в Силистра. На 24-ти в Хаско. Не в Хаско. Да, в Хаско. Васил Иванов пита защо събирате дарения от хората. Ами, аз не исках да са дарения, нали, това, което говорихме и с Киро Брейка. Това, което смятах, че трябва да се направи, исторически парк е направен, за да може да посеем в сърцата на децата, в сърцата на възрастните любов към родината и вяра, че могат да се направят по-хубави неща и да се види на живо как са направени. И смятах, че 100 000 човека трябва да посетят парка. Нали? Това е, те едно българите си го дължат за нещо, което някой е направил като усилие. И искахме просто 100 000 човека да го посетят или да си купят билети в рамките на година да го посетят, което някои от тях предпочитат да дадат дарение, но аз това ми беше целта. 100 000 човека да посетят парк. Апел. Рали пита какво е мнението ви относно случая с Милан Димитров и защо Величие не изразява подкрепа към него? Не съм запознат с този случай. Това може би е човека, българина, който е в Гърция и който е откаран в САЩ. Нали? Ако не грешам, ако това е човека, Възраждане са поели случай, аз не виждам смисъл да се дублираме при положение, че някой е взел да свърши работата. Пак казвам, ако направим така, че всички партии в парламента вършат работа, която трябва да се върши, без Величие да е там, ние ще изкараме Величие и ще я разпуснем. Петър Бучков казва, беше ми приятно да ви слушам, господин Патрушев, а не Петрушев, но изглежда влизате в шаблона, а такива много желая ви успех. Поне ми желая успех. Илян Георгиев казва, как така жена му се води на 1000 лева заплата, а има сума ти страници с имоти на нейно име. Част от това казахте, може да кажете. Обяснил го преди това. Да, и аз така мисля. Жена ми гледа 4 деца в момента. Не виждам каква работа може да извършва за 10 000 лева заплата. Людмила Тодорова пита, не се ли страхувате за живота си след всички гръмки думи за мафията и на всичкото отгоре говорите с имена? Въпрос. А, ами, вижте, първо, всеки един човек рано или късно ще умре. Кога ще е това време, никой не знае. Сега даже едно клипче правим за време разделно. Напомни ми, много си ми се е набил, само един път съм го гледал филма, но ми се беше набила една сцена, в която един баща прие Ефеса и дойде време на сина му и той каза не мога, нали? И те казаха на дръвника. И бащата каза, сине,
Нали, защо бе сине, за тебе го направих всичко това, бе, за тебе бе сине. Моля ти се, вика, за тебе го направих, нали, да може да приеме феса. Не искам един ден да съм безучастник в убийството на моите и вашите деца. Поради тази причина, ако трябва на някой да загуби живота, по-добре да съм аз, колкото децата ми. И съм си го направил като избор. Лил или Лили казва ясно, искате и вие да се закачите на хранилката. Ивелин Михайлов, до тук бях с вас, бъдете здрав и успешен, а то се оказа, че и хранилка няма вече. Говорихме за това. Предсакани сте. Да. Да, силно съм прецакан. Зил Стротил казва, имал ли е планове в началото на проекта Исторически парк за инвестиции и организиран туризъм от Китай? Да, и от Китай имахме, и от Япония. Просто всички неща, които ги правим, ние все още имаме планове за организиран туризъм от Китай и от Япония, но трябва някои неща да променим, защото в началото, пак казвам, направих една грешка, мислех, че има държава, която ще се възползва от националните ресурси и възможности в полза на населението, естествено на политиците, но съм сгрешил. Илиан Георгиев пита, не било ли нагло да обвинявате Костадин Костадинов, че е взел 5 милиона, като нито има запис, нито знае кой му ги е дал, нито има каквито и да е било доказателство за нещо подобно. Също и защо сега са нужни 5 милиона на исторически парк, като и без това ще мине една година и ще каже, че още пари ви трябват. Може би въпросът по-скоро е за Да, частта с Костадин Костадинов. и за двата ще отговоря. А, когато смятате информацията за недостоверна, подминавайте я и не обръщайте никакво внимание. Нали? Също така бих казал на хората да не съдят за господин Костадин Костадинов само по информацията за 5 милиона. Ако другите му дела показват, че е полезен, тези 5 милиона са без никакво значение, така или иначе. Така че хората нека съдят за него по делата му и ако това, което им харесва, дали е взел или не 5 милиона, нека да, да е без значение. Втората част, защо ни трябват 5 милиона, толкова ни трябват, за да стартирам отново нещата, които трябва да тръгнат. Това е като стартера, като подаването. Най-много гориво взема колата, най-много ток взема при стартирането. Както има едни вакуумни помпи, такива за помпане на вода, първо трябва да налиеш вода, за да почнеш да изпомпаш. Просто с всичките неща, които направих, рискувах до край, като мислех, че след като господин Марков влезе в парламента, аз ще имам възможност отново да се занимавам с бизнеса и с много работа да компенсирам а, всичко това, което загубих, нали, отказвайки се от активна работа няколко месеца. Но след като той направи това предателство, и аз бях изправен пред ситуация или да загубя парка, или да загубя вярата на хората в това, което сме обещали и аз да изляза мошенник. И избрах да отида и да се преборя, за да върнем вярата на хората. Сега, дали парка ще съществува тук нататък, нали, и цялото това нещо, зависи от усилията, които ще вложим и съвместно и хората ще решат, защото наистина, ако няма смисъл да има такъв парк и в крайна сметка предизвиква повече негатив в обществото, отколкото позитив, не виждам смисъл да го държим на сила. Нали? Коментарите под това, което съм написал, са 130, като тези, които не съм прочел, са просто отговор на въпросите, т.е. не съм чел самите отговори на въпросите, които са зададени. Там също има въпроси, но така ще стане много сложно. И тъй като въпросите от зрителите приключиха, сега споменахте за господин Марков, ще задам два въпроса от мен. Единият е, ако бяхте влязли, т.е. ако господин Марков беше влязъл в Европарламента, мислите ли, че щеше да се стигне до разцепление в българския парламент на Величие? Мисля, че не. Ние бяхме определили тогава госпожа Катенчарова да е ръководител. Разцеплението в парламентарната група зависи от ръководителя. Тук малко хора това нещо го отбелязват. Примерно, често ми казват, внимавай да не вземеш втори Марков сега за тези избори. Но когато ръководителя не е пробит, нали, както в случая с Марков, групата може да понесе загубата на един, двама, трима депутата. Но когато пробиш ръководителя, се разпада цялата група, защото тя се дезориентира. И това, че той ще да отиде в Европарламента,
вероятно пак щеше да приеме и някакви други условия, но тук поне нашата група ще да остане хомогенна. И последен въпрос, който ще ви задам, тъй като виждам и иконите зад вас, да ви попитам дали сте религиозен, в какво вярвате и как ще опишете вярата си. Ами аз съм православен 100%. Само една вяра си имам православната. През живота си никога не съм я заменял с дадена друга, като сега определено имам повече познания за православието, отколкото преди. Защото предните им познания са дадени от баба ми и дядо ми. Нали? Те са ме научили на нещата, които съм знал за вярата. Кръстен съм в църква, нали, православна. И оттам нататък, даже с един мой приятел си говорихме преди години, който сега учи богословие, завърши с отличен. Сега той много повече разбира, да кажем, по-дълбоко е във вярата, повече неща знае, може да обясни. Но с него спорихме 2014 година и той ми каза така: добре, бе, вика, ти си странен човек. Ако влезеш в асансьор и влезе един фес, той така каза, и каже: или слагаш феса, или се взривявам, вика, Аллах Акбар, ще сложиш ли феса? И аз казвам не. И той казва: що? Ти ще излезеш и ще го хвърлиш после. Казвам: не мога, това си е моята вяра. И той каза: добре, защо толкова държиш на вярата, като дори не ходиш на църква? А което е истина, аз не ходя много често на църква. Нали, как да обясня? Човек ходи на църква, когато има нужда и когато трябва определени неща да си ги припомни. И аз ходя на църква, примерно в нашата църква ходя през седмица, когато се отвори, а свещеник служи, да кажем, на месец и половина веднъж и ходя на служба. В другото време не ходя на църква, а преди и толкова не съм ходил. И аз му обяснявам: виж, ние като българи сме православни. Това е нашата вяра, завещана от дедите ни. Ние не трябва да предаваме нищо, което е завещано от дедите ни. Не трябва да предаваме вярата. И той каза: добре, ако жената и децата са с тебе в асансьор, казвам ми, значи така е била съдбата, нали? Дали ще умрем сега или после, но няма да сменим вярата си. И той тогава каза: не те разбирам, ти си луд. Сега, след като почна да учи богословие, разбра и каза: вика, брате, ти си бил прав. Така е, в никакъв случай не трябва да го променяме. Или не съм от хората, които могат да бъдат образец и пример за религиозни хора. Нали, защо го казвам? Има хора, които са много праведни, ходят, спазват всичко както трябва и те са примера за подражание. Нека да кажем, че аз съм си православен за мен, вярвам, но хората да не се равняват или да не ми го слагат като плюс или минус за това дали съм православен. По-скоро това да е лично убеждение. Имаше срещу вас обвинения, че около исторически парк се завихря нещо като секта на сциентолози. На това как отговаряте? Нямаше такъв въпрос, но просто сега ми хрумна. Да, абсолютно същото е като, как да кажа, тези други безпочвени обвинения. Пак казвам, това е грях, защото е клевета, нещо, което не е вярно. Клеветата много трудно се маха. Тя веднъж за винаги, един човек винаги я използва, когато е ядосан и остава петно върху човека и организацията, върху които е отправена. Но най-лошото нещо е, че тези клевети се разпространяват от възраждане. Нали? Искам да го кажа. На мен ми загубиха вярата за чест и доблест, понеже аз съм боец. И честта и доблестта са неща, които бойците имат, а българите винаги съм вярвал, че са бойци. Не мога да повярвам, че тези хора са българи, когато са лишени от чест и доблест. Нали, това нещо да ходиш да клеветиш, да плюкариш, да портиш, нали, където го казаха едно време, да си доносник и клеветник, за мен е било присъщо. Така сме го и учили преди за византийците и за нишите духом. Само това мога да кажа, че пълна лъжа, 100%. Но ако един човек, това му е определящото, все едно, дали съм праведен християнин, за да ми повярва, не съм праведен, нали, грешен човек съм. Нека тогава не ми вярва или намери такива, които наистина да може да им се довери.
Благодаря ви за това интервю. Благодаря и на всички зрители, които гледаха и задаваха въпроси. Отново мога да кажа, че може да подкрепите канала в Revolut, Patreon и PayPal, защото, както установихме многократно, не мога да се закача на хранилката на исторически парк, а зависи от зрителите на канала, за което наистина много благодаря, че подкрепят. И благодаря на господин Михайлов за това, че даде толкова обстойни отговори на вашите въпроси. И аз благодаря за така безпристрастната журналистика. Защо казвам безпристрастна журналистика? Защото вашите зрители зададоха въпроси, аз отговорих. Дали един човек ще приеме тези въпроси за правилни или не, оставяме на зрителите, които гледат, и добрия журналист именно това прави. Да остави хората да си извадят изводи, а не да направи свое внушение. Има много журналисти, които гледат така да задават въпросите, че да оставят едно съмнение, едно внушение. За мен това не са добри журналисти, а хора, които поради различни причини манипулират на публиката така съзнанието и представите. И аз затова казвам, че журналисти като вас са рядкост. Благодаря. Ще се радвам на хората да сме дали някакви отговори, които да са им били интересни и полезни. Който може да се вземе нещо, да се вземе, който не може да не се вземе, и наистина нека ви подкрепят, защото видяхме, че голяма част хората се отказаха, но пък тези, които са останали доволни, да дадат двойно този път и да подкрепят, за да можем да подкрепим и добрата журналистика. Така че и аз желая на всички всичко хубаво и дай Боже всеки един от нас с делата си да направи нещо, с което да се гордеят всички наши съграждани. Благодаря ви за тези думи и до нови срещи.